Добър е, бе. Какво викаш, Ицак? Да отсрама, бе. Марио да те види каква риба си фанала. Да. Да, захапали сега какво да направим. Внимай. Клещите да иначе не може да сложиш. Знам. Аре, къде са клещи? Там имам клещи, бе. Там зелените дръжки, виж. Тя да прибера те. Ма има пред, че той Ицака си го фърли. Аз съм като доктор Чирков. Зъб ли ще му вадиш? Какво ще правиш? Той Ицака си го фърли и си ги извади, видели? Не много ма захапи сега. Това е основа.